Точно така. Delta Anarchy сезон 1 започва скоро. Тук почти няма правила, което прави сървъра уникален сам по себе си. Тук валутата е различна, а тя е Delta Coin. Action House наподобява до голяма степен OLX, но в Minecraft. В него се търгува единствено и само с къстъм валутата. Тук ако не се занимава да фармиш даден ресурс, можеш да го издирваш на ордер. На ордер системата вече сме наблягали в друг клип. Натисни горе вдясно, ако си пропуснал да го изгледаш. Тук шопа е уникален. Някои от по-старите играчи може и да го помнят от Delta SMP сезон 19, но е напълно неразпознаваем от тогава. Предлага много предмети за мазни файтери, тъй като сървър е PvP ориентиран. И не на последно място. Тук пари се фармят чрез квестове. С убиване на зомбита, копаене на диаманти, крафтване на броня и други лесни задачи имате възможността да правите Delta Coin. Но тук идва и уловката. На всеки кил вие получавате по един Delta Coin. А както споменах по-рано, тук почти няма правила. Така че, пазете се. И така, релиз дата може да очаквате съвсем скоро в нашия Discord, линк за който има в описанието на клипа. Аз бях Александър, благодаря ви, че останахте до края.